Подмладяващ серум за лице с хиалуронова киселина. Пригответе си само за секунди това истинско чудо. Смесваме равни количества чиста геохиалуронова киселина и сребърна вода, или известна още като колоидно сребро. За да станат хомогенни, шейкваме добре и това бурканче съхраняваме в хладилник. С помощта на пипета нанасям върху 5 зони на лицето, след което ще направя един прекрасен анти-ейдж масаж. Правим няколко кръгови движения върху точката с лек натиск, след което издърпваме нагоре. И лично аз прилагам това 5 до 10 пъти в зависимост от времето, с което разполагам. Последвайте ме за още прекрасни спа рецепти!